Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с Диабетът с мен. Аз съм Захари Николчев и това са моите първи въпроси, които получих и сега ще дам отговор на тях. Въпросите бяха 15, но 4 от въпросите се повтарят и останаха 11 въпроса, на които ще ви отговоря сега. Първи въпрос: хората с диабет почти винаги ослепяват. Да, както всички знаем, хората с диабет са предразположени към ослепяване, но с доста умерено количество спорт и здрава храна, това ни превръща в съвсем нормални хора. Както на един обикновен човек може да получи сърдечен удар, така и ние можем да получим сърдечен удар, примерно. Така че това не е точно доказано, тъй като всеки, който води нормален начин на живот, е здрав човек. Така, хората с диабет не трябва да шофират. Това в България като цяло, хората с диабет тип 1 не могат да работят професионално като шофьори. И като аз се сблъсках вече с този проблем, исках да работя професионално с моята B категория, но ми казаха, че мога да бъда само любител шофьор. Така че, така. Хората с диабет могат ли да спортуват? В много сайтове, форуми, изказвания от лекари и така нататък пише и се казва, че хората с диабет трябва да спортуват умерено на всеки час, зависи нали каква дейност извършвате, каква спортна дейност. Трябва да се приемат по 2-3 хлебни единици на всеки час и така нататък. Ще спра тук, ще кажа, че аз избягах 95 км за 14 часа. И да, хората могат да спортуват, така че не слушайте никакви лекари. Вие контролирате своето тяло. Това е което мога да кажа по въпроса. Може ли да се излекуваме от диабета? Първо, това може би става въпрос за диабет тип 1. Тъй като за диабет тип 2 съм чувал хора, които понякога се оправят с диета и така нататък. При диабет тип 1 това е невъзможно, тъй като нашата жлеза, инсулиновата, която се намира в панкреаса, тя изсъхва и ние не произвеждаме никакъв инсулин. Диабет тип 1. Беше направена опит в Австралия преди години, мисля, че 2012, ако не се лъжа, за трансплантация на инсулинова жлеза, която естествено бе неуспешна, така че за сега не може да се лекува. Как се появява диабета? Така, когато аз се разболях, всички започнаха, но как така никой в рода ни не е диабетик и тем подобни глупости, които чух. Всъщност от стрес, от настинка дори може да се появи диабет. Но най-вече от стрес, да. Как се разбрах аз ли? От змия, от страх. Хвърляха ми една змия на врата и ето виж, аз съм болен. Така че не винаги наследствеността или ДНК-то са фактора за тази болест. Разрешено ли е да скачам с бънджи и да играя баскетбол? Този въпрос много ме заинтригува, тъй като естествено, че е разрешено. Можем да правим каквото си искаме. Нали, дори един обикновен човек, който примерно има проблеми с сърцето, не може да скача с бънджи. Така че това се отнася за всички останали хора.Що имаш добро кръвно налягане и захарта ти е в норма, не виждам никакъв проблем да скочи с бънджи. Или пък да играеш баскетбол. Аз играя футбол. Това е нещо съвсем нормално. Когато се контролираме, без излишни диети и глупости, винаги сме добре. Така, мога ли да ям сладко? В скоби захар. Всички, които нямат никаква идея какво е диабет, знаят само, че не трябва да се яде сладко. Напротив. Аз ям сладко всеки божи ден. Дали ще е вафла,
шоколад или тем подобни неща. Може да се яде. Чувал съм много диабетици, които си пият кафето с захар, но след като като се разболеят, спират да го пият с захар. Не. Ние си продължаваме нормален начин на живот. Тези, които са на хапчета, приемат хапчета. Ние, които сме на инсулин, приемаме инсулин. И винаги си поддържаме захарта в норма. Така. Вярно ли е, че трябва да употребявам само диетични храни? След разпространението на тази болест в световен мащаб се намериха доста хора, които да правят диетични храни за диабетици. Естествено, за да могат да изкарат пари, не заради нищо друго. Не. Яжте каквото пожелаете. Диабетът е болест на мозъка. Колкото как да се изразя? Колкото по-лошо мислите, толкова по-лошо ви се проявява самата болест. Мислете позитивно и всичко ще е наред. Какви са симптомите за поява на диабет? Бих казал моите лични симптоми какви бяха. Губене на килограми. Когато казвах, че пия по 12-13 литра вода на ден, никой не ми вярваше и ми се смееха. Това беше самата истина. Умирах от глад. Имах просто жесток апетит. Дъхът ми миришеше на ацетон постоянно. И това е общо взето. И един въпрос, няма да споменавам кой го е писал или така нататък. Това е на лично съобщение. Имам интимни проблеми. Поява на гъбички. Какво да правя? Така. Аз също съм имал, така и разбрах за своята болест. Това е нещо съвсем нормално. Това обаче е жена. Малко по-различно е при мъжете. Тези гъбички се появяват във влагалището на жените и изчезват малко по-трудно. Гъбичката се казва кандида. Не е нищо опасно. Това е в последствие на висока захар. Така че ще ви посъветвам, ако дръжте захарта си в норма и ако до седмица-две не изчезне гъбичката, просто идете в аптеката и попитайте точно за лекарство против кандида. Кажете, че сте диабетичка и ще се мажете по 2 пъти на ден, сутрин и вечер. И това не е никакъв проблем. Нещо съвсем нормално за един диабетик. Благодаря ви, надявам се, че не съм ви взел много от времето и продължайте с въпросите. Много ми е приятно да ви отговарям наистина. Благодаря ви.